Здравейте хора, добре дошли в новият ни клип. Щастливи сме да ви споделим, че една от новогодишните ни цели е вече факт, а именно... че си купихме първата ни семейна кола. Както може би знаете, ако сте гледали предното ни видео, там ви споделихме за част от нашите цели за новата година и една от целите беше именно да си купим първият ни семейен автомобил и сме много щастливи и благодарни, че тази цел вече е факт още в началото на новата година. Моделът и марката на автомобила, на който се спряхме, е Mercedes GLC 250 дизел 2016 година, като малко по-напред в видеото ще ви разкажем и малко повече за колата. Първоначално колата, която си бяхме казали, че ще вземем за първи семейен автомобил, беше Hyundai Santa Fe. Дори преди нова година правихме тест драйв на Hyundai Santa Fe. И наистина колата много ни хареса. По-висока е, по-широка е, красива е, особено тези по-новите модели. И като цяло, да, бяхме си казали, това ще е колата, ще вземе Hyundai Santa Fe. Но просто нещата така случиха, че в момента седим в Mercedes и въобще не съжалявам за това. Честно казано, аз никога не съм си представил, че ще си вземем Mercedes, поради която и да е причина. Не, че не харесвам марката. Ива пък си е представил, защото това е любимата марка, но аз не я взимах много насериозно. Единствено това, което знаехме, че искаме със сигурност първият ни семейен автомобил да представлява, е да бъде по-голяма, по-висока кола, градски SUV, както се казва, така че да може да ни е и комфортна и удобна за дълги пътувания, каквито ние често правим, и също така да бъде бяла на цвят. Когато сме си говорили, когато сме се молили за новата ни кола, винаги сме визуализирали бяла кола и както може да видите, седим в момента в бяла кола и то Mercedes. Да, Mercedes звучи доста добре, бих казал, както има една дума Mercedes и останалите коли, макар че все още аз не мога да затвърдя това нещо, защото никога преди това не се бях качвал в Mercedes и не знам много за самата марка, нито съм фен, нито нищо. Ние не сме някакви затвърдени... Зарибени, да. Да, затвърдени фенове на марки автомобили. На нас идеята ни е колата да ни харесва, да ни върши работа. И смятам, че тази кола е точно в десетката. Да. Относно това, което искахме. Както може би знаете, предната ни кола, която всъщност е моята първа кола, която някога си закупих, е BMW 320 купе 2003 година, т.е. по-старичка кола, двувратка, с спортно качване, доста ниска и доста по-малка от тази, която съответно не беше най-комфортната кола за това, което ние правим, за пътуванията, които доста често правим от София до Бургас и обратно и на други места с багажа, който взимаме, с техниката, която взимаме. Наистина доста така дискомфортни създаваше колата, но въпреки това, разбира се, не може да се оплачем, защото ни е служила доста вярно, даже впечатляващо доста вярно като за такава кола и за километрите, които сме изминали с нея. И сме благодарни, че сме имали, защото все пак нали, имали сме какво да караме, имали сме в какво да се возим, но просто беше... Време да я сменим и да си вземем нещо ново, нещо по-голямо. Ива ще ви сподели сега как стигнахме до този Mercedes в крайна сметка. Причината е, че баща ми един ден ни изпрати снимки на този Mercedes, като не с цел купувайте тази кола, просто вижте, сина на един мой много близък приятел си продава колата. И аз веднага, що ме е Mercedes, че и бяла кола, загледах се, много ми хареса, показах я на радио, но той в началото беше скептичен и каза, да, хубава е колата, до там, нищо повече. И в края на миналата година имахме едно пътуване до Бургас и си говорихме отново с баща ми. Той каза, защо просто не направите един тест драйв, не видите колата, да се качите в Mercedes, да я видите самата кола. И я казахме, защо не, нищо не губим, просто да я покараме. И да ви кажа, беше си любов от пръв поглед тогава, защото колата беше много по-красива от снимките, които баща ми беше изпратил отвън и отвътре. След което се качихме да я покараме, Радия караше, аз се возих до него, беше ми достатъчно да почувствам комфорта на самата кола. След което, когато се прибрахме в София, просто Санта Фето даде доста на заден план и в мислите ни беше точно тази кола. Защото, както казах, само много ни харесва. Тази кола. Да. Вече дори си представяхме какво би било, ако я вземем и я караме. Да. Така че... Така се спряхме на нея. Така се спряхме на нея, това беше причината. Като аз държа да спомена, че нали, съответно и друго нещо, което беше много ключово в цялата ситуация и всъщност така ни... Потикна към този избор за тази кола е, че нали, вземе колата от доверен човек,
човек, който, нали, твоя баща му има голямо доверие. Еми, приятели са от 20 и колко години. Много години да. Са приятели, да, и знае как тази кола е била обслужвана, откъде е взета, какво е сменено, какво е правено. Абе, общо взето всичко. Да. И че човек, който ни я продаде, човек, на който може да се разчита. И това беше много ключово в ситуацията, защото, както може би знаете, да си вземеш една кола, и то е много, много относително, нали, на външен вид може да е прекрасна, обаче какво се е случило с нея, какво е сменено, какво не е сменено, какви са и проблемите, ходи разбери. Много често проблемите са замаскирани, много често проблемите не се казват и е много рисковано да се хвърлиш така на някаква кола, която да си я вземеш просто някакъв рандом човек. Да, не знаеш. Имаме хора, които са правили това нещо и, за съжаление, са оставали доста опарени от такива ситуации. Да, трябва да се внимава. Ние Hyundai Santa Fe-то бяхме решили, че ще бъде взето от представителство, от, нали, фирма, която си дава и гаранции и така нататък, което беше, нали, окей, но в случая сметнахме, че тази кола е още по-добрия избор, именно поради факта, че я взимаме от доверен човек и че цялостно ни хареса много повече от, да, от Santa Fe-то. Да. Това изигра много голяма роля в нашето решение. Сега ще ви споделим някои интересни неща за автомобил, като преди това държим да кажем, че ние не сме хора, които разбират кой знае колко от автомобили, от автомобилни термини, не сме фенове на конкретни марки, и да, като цяло не сме хора, които разбират много от автомобили, така че не ни се учудвайте, ако споменем някой термин по грешен начин или не може да ви обясним конкретно нещо по най-добрият начин, по който някой автомобилен експерт може да ви го обясни. Така, както Ива каза, колата е 2016 година, Mercedes GLC 250 дизел, съответно колата е 4x4, 9 степенна скоростна кутия, което е нещо интересно, бих казал, защото доколкото знам, не много автомобили имат 9 степенна скоростна кутия. Колата е сравнително икономична за този размер автомобил, за мощността, която е 204 конски сили съответно. Гори между 8 и 10 средно. За нас това, нали, не е най-важното нещо, макар че съответно, разбира се, ние не искаме автомобил, който пък и, как се казва, гълта супер много, защото ние пътуваме често и наистина ни трябва нещо подобно. Да. Беше важно за нас автомобил да е сравнително икономичен. Мисля, че този разход е напълно окей за този автомобил. Интересното е, че този автомобил няма скоростен лост, нали, то е ясно, че е автоматик, но скоростите не се сменят от бутони или от ръчка, ами се сменят чрез... И то не е скоростите, ами режимите на скоростната кутия, нали, за напред, за назад, неутрален, паркинг и така нататък. Явно това е някаква запазена марка на Mercedes, както се казва. Режимите на скоростната кутия се сменят от едно лошче, което е зад влана. Първоначално мен беше много странно, защото аз никога не съм карал кола автоматик, която е по този начин, но пък след като я покарах, осъзнах, че това е много по-комфортно, много по-удобно и наистина от Mercedes се сетили много добре за това нещо, защото колкото и да е, ако е с бутон или с ръчка отстрани отясно, ми много често се обръщаш да погледнеш, нали, какво натискаш, за да не объркаш, докато тук много бързо се свиква и дори не ти трябва да погледнеш какво правиш, защото толкова е лесно, че не се замисляш, което вярвам, че е много удобно и зива. Така че това е нещо по-специфично и готино, което нас много ни хареса. Също така колата има опцията да следи пътната маркировка и според това да се управлява сама. Както може би знаете обаче, в България пътната маркировка не е една от най-добрите, но на местата, където е добре, кола се справя супер с това и това е много готина функция, която ние вече изпробвахме, когато се прибирахме към София. Първоначално е малко плашещо да я оставиш да се управлява сама по този начин, защото, нали, не си сигурен какво може да стане. Затова и си държах ръцете близо до влана, но ако случи така, че примерно на места, където пътната маркировка не е добре и колата тръгне да излиза от линията, колата сигнализира за това нещо, влана започва да вибрира. Също така има определен звук, който колата издава и да, това ти сигнализира, че трябва да си поемеш влана. Контрол. За да не стане, да, за да не стане някоя беля. Така че това е нещо много готино, което за първи път изпробваме. Ива кара всъщност през по-голямата част от времето, когато се прибирахме към София. Да, скарах на автопилот всъщност и доста го разучих, бих казала, като за мен. Какво друго ще кажеш за него? Ами автопилота е готин, защото когато го сложиш на определена скорост да си пази, т.е. например 140 км,
ако пред теб изкочи кола, да кажем, колата автоматично си намаля, т.е. не е нужно ти да удряш спирачката, за да може да намали, и после пак да включваш самия автопилот и да му задаваш скорост. Това мисля, че поради комбинацията с Distronica, пак казваме, не сме сигурни за всички термини дали се изразяваме правилно, но мисля, че Distronica играе тази функция. Може, да. Задаваш си, нали, определени метри, които искаш колата да спазва като дистанция от автомобила пред теб, и според това колата наистина, ако излезе автомобил пред теб, когато си на автопилот или да, колата засича, намалява, и когато, нали, се освободи пътното платно, когато отново си се връща. Мен това ми е любимото между другото, защото когато изкочи кола, тя си намаля, аз, нали, си поглеждам съответно, ако се наложи, аз намалям още повече, обаче като колата се прибере, и автомобила се ускорява до зададената скорост. BMW-то също има автопилота, ама там ако излезе някоя кола и вие не спрете автопилота, няма да има намаляване, направо ще се забие. Излитане! Да. С другите коли. Така че колата наистина има такива готини функции, които подсигуряват безопасността на пътя. Разбира се, ние не се доверяваме напълно на това. Внимателни сме, защото дори за Теслите сме чували и предполагам и вие знаете случаи, в които, нали, уж колата се управлява напълно сама, обаче случва се нещо, техниката багясва и става инцидент. Да. Така че да, това е техника. Не може да се доверим на 100% на тия неща все още, но предполагам, ще свикнем. Друго готино нещо, което автомобилът има, е при изпреварване. Когато даваш, например, мигач, ще искаш да минеш в другата лента и да изпревариш някого, ако дистанцията е прекалено малка между автомобилите и не е окей да изпревариш, т.е. рисковано е да изпревариш точно сега. Или да се присъединиш в другото платно. Или да се присъединиш, да. Ти сигнализира колата с пилкане и издава един звук и също така светва в червено триъгълничето, което е на огледалото отстрани, което е доста яко поне за мен, защото понякога жените не можем толкова добре да преценим разстоянието и това е много яка функция. То за всички, които карате готино, за мен също, защото някой път аз съм разсеян и примерно мога да не видя. Да, ти си също. Да. Също така, колата е със стъклен таван, шибитах. Това е едно от любимите ми неща в един автомобил. Просто, не знам, прави пътуването и преживяването в колата в пъти по-яко, особено когато е вечер, нали, има звезди. Да. Уникално. И през деня влиза светлина. През деня също така. Да, да. Влиза повече светлина. Лятото ще отваряме целият прозорец. То може да влиза въздуха и отгоре. Да, като цяло просто хубав нов автомобил, който е много повече екстри от старият ни такъв. Дори все още ни е странно, като някакви деца сме, които са получили най-новата играчка и да също не знаят как се играят с нея. И аз. Паркираме го и се обръщаме през една секунда, просто погледам дали е окей. Автомобила паркиран ли е добре. Всичко. Дали е окей все пак. Ти на BMW-то се обръщаш понякога. Да. Да, цяло щастливи сме и сме много благодарни за този автомобил. По-хубав е от това, което очаквахме, че ще се вземе. Честито отново. Честито, Ивка. И така, хора, просто искахме да ви споделим за новия автомобил, защото така или иначе това е нещо, което няма как да скрим, защото, както знаете, споделяме доста голяма част от живота си с вас. Дори онзи ден аз в Instagram пуснах едно стори, бях снимал екрана на колата от супер близо, нали, за да не се разбира кайфото иде, и хората въпреки това пак почнаха да питат, нова кола ли имате, какъв е модела на Мерцедеса, и аз седе се чудя, бе, как тия хора разбраха, че това е Мерцедес, като никъде не пишеше Мерцедес, и съм снимал екрана от супер близо. Обаче явно хората, които са фенове на марката, знаят как от Мерцедес правят определени неща в колата и по това може би са разпознали. Не знам. Така че да, решихме да ви споделим. Няма как да го скрием. Така, да, възможно да най-скоро, като се надяваме това нещо да ви послужи като вдъхновение и мотивация. Не да го виждате като ти искат просто да се изфукат. Да, със сигурност до някаква малка степен искаме, нали, да се изфукаме, да покажеме това ново нещо, но не е това есенцията. Причината е, че да, просто това е част от нашия живот. И преди да завършим това видео, искаме да споделим, че всички тези материални благи неща, които човек може да си купи в този живот, като кола, като апартамент, като всички други възможности, които излязат за в бъдеще, те трябва да си останат като просто точно и такива материални неща, които ни служат за добро в нашите животи, а не са самоцел и не са условия за щастието ни в живота, защото истината е, че ние живеем в материален свят и това, което забелязваме с всяка следваща година, е как хората започват да буквално да се кланят на материалните неща и да ги поставят като самоцел в живота и да си казват, когато аз имам това дадено нещо, тогава аз ще бъда напълно щастлив. И след като го придобият, осъзнават, че всъщност това нещо ги прави още по-нещастни, защото не е в това, което ти купуваш, а е в това, което ти мислиш и това, което ти си
поставяш като цел в живота. Така че за нас никога целта в живота не е била да се здобием с скъпи материални неща, за да може тогава да бъдем щастливи. Не, дори когато ние имахме BMW-то, което е толкова неудобно и толкова ни създаваше дискомфорт в живота, ние пак бяхме щастливи, защото имахме кола и си казвахме, някои хора дори нямат автомобил, с който да пътуват, ние все пак имаме, да, може да не е най-удобния, но ни служи вярно, стигаме от точка А до точка Б, заедно сме. Създаваме спомени с този автомобил и това е много по-ценно, отколкото каква точно кола караме. Да, сега караме по-хубава кола, но ние никога с BMW-то не бяхме забравили, че важното е ние да бъдем щастливи, да сме окей, да се обичаме, всичко останало е без значение. Защото материалните неща, те служат само за това ти да имаш един вид по-добър живот от гледна точка на това да имаш комфорта, от който се нуждаеш, както в нашия случай при пътуване, или да имаш по-широк дом, защото, примерно, имаш голямо семейство, имаш повече деца и е важно тия деца да израснат в добри условия. Всички тия неща са важни, да, ние не ги отричаме, парите са важни, материалните неща са важни, но не трябва да бъдат по-важни от това ти да си щастлив с всички останали неща, които са около теб, като например близките ти хора, като това, че имаш храна на масата, която си благодарен за най-малкото, дори и да не е в най-добрите условия, в които искаш да е, то тогава ще бъдеш поставен над многото, особено когато имаш търпение. Истината е, че ние още от много давно искахме да си вземем нов автомобил, специално аз още от преди над 2 години исках по-висок, по-хубав автомобил, да, но така и не се е случило, смисъл не беше правилното време, но вярвам, че си дочакахме времето и търпението, което изградихме, и това, че, нали, не поставихме това нещо на първо място в нашите животи, съответно даде пуда на време. Защото каква полза от това да имаш голяма къща, широк дом или пък скъп автомобил, ако хората в него, в дома ти, не сте щастливи помежду си, не се обичате, ами напротив, напълно обратно. Тоест, каква полза от тези материални неща в този случай? Да. И така, това е, което искаме да споделим с вас. Няма да разтягаме повече букуми. Благодарим ви за гледането на това видео. Ако то ви е харесало, било ви е полезно, интересно, не забравяйте да цъкнете палец нагоре и да се абонирате за нашия канал с камбанка, за да ви се извести всеки път, когато качваме ново видео. Може да посетите и останалите ни социални мрежи, които ще бъдат отново долу в описанието под видеото. Yes. Ще се видим съвсем скоро. Peace. До скоро.